природата. Бензиностанции ЕКО. Основен спонсор на българското футболно първенство. Еврофутбол. Влез в играта. Добър ден, уважаеми зрители, здравейте, приятели на българския футбол. 15-ти кръг от шампионата на А група, последен за есения дел на шампионата. Нормално камерите на националната телевизия са в Пловдив, където на стадион Христо Ботев е дербито на Пловдив между отборите на Ботев и Локомотив. Стадионът е препълнен отново, дотолкова доколкото позволяват мерките за сигурност, истинска футболна атмосфера. Очакваме един истински сблъсък, футболен сблъсък, тъй като двата тима винаги са показвали своите максимални умения и футболно майсторство в тези двубои, въпреки че сега отборите на Ботев и Локомотив са съответно на 12-то и 13-то място в временното класиране. Мой гост в студиото днес тук е Марин Бакалов, едно от големите имена на пловдивския футбол, свързан с Ботев Пловдив. Господин Бакалов, има ли предпоставя за истинско дерби, при положение, че двата отбора са на 12-то и 13-то място? Има ли тръпка в този матч? Предпоставка да се получи матч от така високо качество е имало винаги, независимо от моментното състояние на двата отбора. Даже имало години, в които един отбор е бил във втория ешелон. Наистина двата отбора се намират на 12-то и 13-то място. И единството, от което се опасявам, да не би така нуждата от точки на двата отбора да скове действията на така голяма част от футболистите. Но мисля, че в тези мачове всеки и от Ботев, и от Локомотив, всеки футболист, на който му се даде шанс, дава всичко от оптимално, което може в момента, и се получава така двоостри срещи. Естествено, надявам се и нивото на този спектакъл да бъде на нивото на атмосферата, която успява да създадат двете агитки, които така с много голямо старание се готвят с хореографии. Последните години сме наблюдаваме едно съперничество между агитките в това отношение. Повече от 600 полицаи или органите на реда охраняват това дерби. Откъде е този антагонизъм в тази надпревара в Пловдив, специално последните години, като че ли се наблюдава изостряне на отношенията в двата лагера? Ами, нормално във всеки един така футболен град, какъвто е и Пловдив, има два отбора, които са претендират за, че са надмощие. За надмощие. Лошо е да не се преминава границата на така общо приятите правила. Битката е да е на терена, а не по трибуните. Феновите да подкрепят отбора с всички възможни позволени средства. Виждаме невероятната хореография, която демонстрират пак двете агитки. Нека сега погледнем съставите на двата отбора, които Антон Генов изведе на терена. За състава на домакините, като че ли нямат много възможности за промени в стартовите състави и двамата треньори. Преди този матч опрени са до стената, като че ли, с контузии и наказания. Наистина е така. Още повече виждайки хората, футболисти, които са като резерви. Значи в отбора на Ботев основни липсващи, мисля, че така особено е важно отсъствието на Апостол Попов, който успя се може последната година като основен футболист и беше в отлична форма последните мачове. Все пак това е едно звено, в което в центъра на нашата защита, което да се така надяваме, че Васил Василев ще запълни тази празнина. И още един футболист, който също е опитен, Георгий Аврамов, който доста време е контузен. И всъщност това ще по всяка вероятност ще намали офанзивната мощна отбора в дясната зона на нападението. Но пък отбора на Ботев виждам, че така се добре подсигурил с доста хора в средата на терена. А от отбора на Локомотив най-важният футболист, който липсва, това е Даксон. Мисля, че също е така ключова фигура. И все пак футболисти от на такова ниво така трудно се намират, трудно може да се запълнат тези празнини, но да се надяваме, че ще се умеят двата отбора така да не представят един добър спектакъл. Всички се надяваме, че ентусиазмът ще вземе връх, футболното майсторство ще бъде напред.
Сега оставаме с коментара на Ивайло Ангелов и Явор Вълчинов, а ние ще се върнем отново в студиото след първото полувреме, за да анализираме това, което покажат двата отбора на терена. Уважаеми зрители, добър ден и от мен от Пловдив. Добре дошли на прекрасната атмосфера на стадион Христо Ботев. Пловдив дочака своя голям футболен двубой. Ботев срещу Локомотив Пловдив, своето голямо футболно дерби в 15-тия последен кръг на полусезона. Едно дерби, което по своя колорит, както сами може да се убедите от кадрите, които ви показваме от стадион Христо Ботев, по своята резултатност, по своята драматичност за последните години, няма равно в България. Дерби подчинено единствено и само на атракцията на атакуващия футбол. Без игрички, без стратегии, без метки. Това са двубоите между Ботев Пловдив и Локомотив Пловдив. Затова сме тук, затова и ще ви направим свидетели и съпричастни на битката по ПП-тата. Не се съмнявайте, тя ще е истинска и много интересна. Съставите на двата отбора, домакините от Ботев с номер 1 на вратата Славчо Тошев. 2 Васил Василев с номер 3 Даниел Бошков. 9 Калоян Караджинов, с номер 10 Тодор Тимонов, номер 14 Николай Хризанов, 17 Красимир Кръстев, с номер 20 Николай Манчев, 24 номер е капитан Илян Гаров, с номер 25 Йордан Минев и с номер 99 Дормуш Али Сейд Ходжа. Това са титулярите на старши треньора Костадин Ангелов, който днес ще дебютира като наставник на пловдивското дерби. Срещу тези 11 наставника Локомотив Пловдив Аян Садъков е избрал следните 11 с номер 1 на вратата Стоян Ставрев. 5 Йордан Милиев, с номер 9 Павле Деливашич, номер 14 е капитана Димитър Илиев. 15 Петър Кюмурджиев, с номер 17 Анатолий Тодоров, номер 18 Искрен Писаров, с номер 20 Евертон Джилио Том, 23 номер Георги Мечеджиев, с номер 24 Мартин Сечков и с номер 26 Милан Милутинович. Главен арбитър на този матч, виждате го в гръб на вашите екрани, Антон Генов, който ще ръководи за четвърти път в своята съдийска кариера пловдивското дерби. Именно той ръководи последните два матча от предишния сезон. Ботев Локомотив Пловдив. Матчът все още не е започнал, тъй като емоциите по трибуните все още не са оттихнали. Всеки момент Антон Генов, разбира се, ще даде началото на 87-то дерби на Пловдив между Ботев Пловдив и Локомотив. Екзалтирани 12-13 хиляди зрители на стадион Христо Ботев в Южния град приветстват двата отбора и ще ги подкрепят, не се съмнявайте, до края на този матч. Студено време днес в Пловдив, облачно, но бих казал нормално за този сезон от годината. Чухте от студиото за новото име в състава на Ботев. Васил Василев е човека, който ще играе в централната защита на жълто-черните. Той замества наказания Апостол Попов. Току-що получавам информация от нашия репортер Мария Павлова, че Антон Генов е казал на публиката, че докато не се успокоят, матча няма да започне. Аз предполагам, че всичко вече е нормално. Виждам и по жестовете на Генов, че това е точно така и всеки момент ще бъде поставено началото на 87-то дерби на Пловдив. Ботев Пловдив Локомотив. Ето го и него. Битката на Пловдив. Неповторима, както вече ви споменах, по своята колоритност и резултатност, а да не говорим за драматичните обрати в последните години, които се случват, когато играят Ботев и Локомотив Пловдив. Връщам се към двете 11 торки. Състава на Ботев Пловдив. Две промени в сравнение с последния двубой на Ботев. Гостуването на Вихрен Сандански, както вече споменах, Апостол Попов, централния бранител наказан. Неговото място ще бъде взет от Васил Василев, футболиста с номер 2. Да видим обаче при това ъгловия удар. Центриране. Добре се справя там с него. Петър Кюмурджиев изчиства топката. Нарушение на Дурмуш Али Сейд Ходжа. Това е интересна промяна, дотолкова, доколкото че това, че Васил Василев е изиграл само два матча в А-група през тази футболна есен. Другия вариант за Костадин Ангелов беше включването в игра на
Величко Величков, но знаете с него какво се случи в боя с Миньор Перник, когато той направи една дуспа и бе набеден, че е играл изключително непохватно в ситуацията. Беше временно извън отбора. Пловдивският крауч, както го наричат феновете на футбола. 190 см Величко Величков е на пейката. Това са двете промени. Две има и в състава на Локомотив Пловдив. Да видим обаче сега тази атака на смърфовете. Добре действа там в защита капитана Гаров. Това е един от най-опитните. Минев, който сега е сгреши. Анатолий Тодоров успя да му отнеме, комбинира с Мунутинович. Той продължава да владее. Затворен е там по крилото двама футболисти в жълто. Калоян Караджинов, който днес играе последния си матч за Ботев, дава началото на тази атака, но тя твърде бързо свършва, както сами се уважават от тези първоначални две минути. Нито капка притеснение и опипване на почвата, директни атаки към двете врати. Ето го и отговор на Локомотив Пловдив. Първи ъглов удар ще ми даде възможност да ви кажа за двете промени. Състава на Локомотив Пловдив. Мечиджиев се завръща в защитата. Йошев, който беше титуляр срещу Белазица, е на пейката. Мечиджиев пропусна последния двубой заради, доколкото си спомням, треньорски изпити. Другата промяна е включването сред титулярите на Анатолий Тодоров. Голямото отсъстващо име е в състава на Локомотив Пловдив. Именно за негова сметка ще играе Анатолий днес е Даксон Дасилва. Един от най-добрите чужденци в нашето първенство. Глофудър, изпълнен от Анатолий Тодоров. Топката отново попада в него. Двама са срещу него. Футболист с номер 25 Николай Манчев го притеснява. Успяха да му отнемат. Сега възможност за бърза атака на жълто-черните. Кръстев. Добър шпагат на Мечеджиев. Продължава атаката чрез Кръстев. Добре пласиране. Петър Кюмърджиев, един от най-опитните в състава на Локомотив Пловдив. Той и Мечеджиев. Двама от футболистите, които дойдоха в Локомотив Пловдив. От Славия да видим сега тази атака. Нарушение има или няма? Да, точно така. Нарушение срещу Тимонов. И първо по-опасно положение за вратаря Стоян Ставрев, който е най-възрастният днес от 22-мата, които са на терена. Добър ден, уважаеми зрители. Първа добра възможност за състава на Боте в днешния матч. Бурно начало и за двата отбора. Корнер пред едната врата, корнер пред другата и сега тази добра възможност в полза на Ботев. Има два вида дербита, уважаеми зрители. Такива, които се играят със сърце и такива, при които движещата сила е пресметливостта. Определено мачовете между отборите на Ботев Лодив и Локомотив Лодив се числят към първата категория. Характерното за мачовете между тези два отбора е високата резултатност и непредвидимият край. Дано днешния матч не се отличава по нищо от преминалите до сега 86 и да бъде толкова интересен и вълнуващ. Добро изпълнение, но за жалост на футболистите на Ботев топката премина по край вратата и отбелязваме първата възможност в полза на отбора на Ботев Пловдив. Добро изпълнение на футболиста с номер 20 от състава на Ботев Манчев. Поглед върху постройките на двата отбора, те са сходни. Състава на Локомотив Пловдив. Централни защитници младите Сечков и Милиев. Отляво в защитата играе Петър Кюмърджиев, отдясно Мечеджиев. Централни вътрешни халфове Том и футболиста, който сега играе с топката, Милутинович, Анатолий Тодоров и Искрен Писаров. Разменят непрекъснато своите места, поне това виждам от началото на мача, но Анатолий ще играе предимно в лявата зона. Писаров отдясно, двама напред. Делибашич и Димитър Илиев. Нарушение в полза на гостите. Тяхната схема е 4-4-2. Аян Съдъков. Много се говори за неговото бъдеще и това, че този матч може да е последния му като наставник на Локомотив Пловдив. Това е неговия колега Костадин Ангелов. И неговото бъдеще не е чак толкова ясно. Дебют за Костадин Ангелов в дербито. Първо дерби пловдивско за него. Състава на Ботев, централни бранители Васил Василев и Илян Гаров. Отдясно ще играе опитния Йордан Минев. Отляво Николай Харизанов. Това е защитния вал на Ботев. В халфовата линия в средата
Даниел Бошков, който е най-опитният в това дерби с 10 участия. Калоян Караджинов, разбира се, футболистът с номер 20, Николай Мачев, който сега играе с топката. И отляво Красимир Кръстев. Двама напред, Дормушали Сейд Ходжа. И зад него Тодор Тимонов. Том. Добре проявява двама и от трети футболист измъква четвъртия. Го фаулирава. Добър авантаж на Генов. Топката попадна в Анатолий Тодоров. След това грешка на Милутинович. Възможност за бърза атака на Ботев. Иска топката Тимонов и е получаван, но твърде силен се оказа паса. Въобще няма никакви предразсъдъци двата отбора. Изключително с поглед и мисъл към противниковата врата. Последният матч, който двата отбора играха, беше тук на този стадион. И завърши с победа на Локомотив Пловдив. Това беше на 5 април тази година. 2-1 тогава спечелиха смърфовете, след като Георги Христов откри за Ботев. 64-та минута Вандев изравни и в 75-та. Тези двама футболисти вече не защитават цветовете на Ботев и Локомотив. А с попадение на Румен Горанов от Дуспа 4 минути преди края, Локомотив успя да спечели. Румен Горанов е на резервната скамейка на Локомотив Пловдив днес. Той лекуваше контузия дълго време. Нарушение на Димитър Илиев. Определено има известни различия в постройките на двата отбора. Интересното е, че състава на Ботев Пловдив, както и ти го спомена, по-напред изнесе единствено Сейд Ходжа, а Тимонов действа зад него, докато в отбора на Локомотив Пловдив определено играе с двама нападатели в лицето на Делибашич и на Димитър Илиев. Грешка на Анатолий Тодоров. Бошков успя да открадне топката. Караджинов опита да разтегли играта наляво. Пресечен пас от Делибашич. Сега Том. Анатолий Тодоров. Димитър Илиев. Опит за двойно подаване между двамата. Добра игра и на Йордан Минев. Манчев успя да отнеме на Илиев. Сега Караджинов. Втора поредна грешка на Караджинов. Малко неговия ускорен пас беше пресечен. И сега пак не сполука при неговото отиграване. Важен футболист е Караджинов за състава на Ботев Пловдив. Футболист, който внася допълнителна мотивация от своите съотборници и е в състояние понякога и сам да реши дадена среща. Гаров. Опит да бъде намерен Сейд Ходжа. Именно това целеше Николай Манчев. Нормално е Ботев да показва по-голяма активност в тези първоначални минути на матча. Все пак отбора е домакин, чувства се комфортно на този стадион. Има подкрепата на своята публика. А и все пак жълто-черните са амбицирани да сложат край на тази серия от три поредни загуби в пловдивското дерби срещу Локомотив Пловдив през миналия сезон. Освен тук на този стадион, Локомотив спечели в парка Лута си 4-0. Минев. Сейд Ходжа. Добре е блокиран Тимонов. Нарушение на Василев. Смятам, че една от силните страни на играта на Локомотив Пловдив е играта по крилата, където от дясно Искрен Писаров с прякора Хеслер е много бърз и техничен футболист. Той е един от новите футболисти на Локомотив Пловдив, дойде от Видимир Раковски през лятото. От ляво пък Анатолий Тодоров, също е добро познато име, Анатолий Тодоров, голмайстора на Локомотив Пловдив. С 3 гола до този момент в първенството. Два от които не срещу кой да е, срещу Левски в Пловдив. Манчев сега владее. Наляво за Николай Харизанов, който се е включил в тази атака. Срещу него
Писаров се опита да му пречи и успява да му отнеме. Том сега подхваща атака за Димитър Илиев. Чудесно първо докосване на Илиев, след това обаче чи шпагат на Елян Гаров. Манчев е с топката, финт на Манчев. Чиста игра на Милиев. Том Писаров и бади топката извън пределите на игралното поле, тъй като Николай Манчев има нужда от лекарска помощ. Интересно е дали отсъствието на Даксон ще се отрази в редицата на Локомотив Пловдив и дали това на Апостол Попов в редицата на Ботев. Както Иво вече спомена, Даксон е може би един от най-стойностните чуждестранни футболисти в българското първенство. Изключителен футболист. За жалост на всички привърженици на Локомотив Пловдив, контузия не му позволява да вземе участие в днешното дерби. Докато при Апостол Попов нещата са по-различни, поради наказание отсъства днес. Футболист, който успя да се наложи в последните матчове в отбраната на Ботев. И въпросът е дали днес неговият заместник Василев ще се умее да се справи с поставените му задачи. Тук трябва да добавим, че състава на Ботев отсъства един от най-опитните футболисти. Георги Аврамов, който опериран от херния. Последното му появяване в игра беше в добро срещу ЦСКА преди повече от месец. Именно в този матч се контузи едно от новите попълнения на Ботев, Алфред Мпока, който е нигериец, дойде от финландския ТП-47. Зърнахте преди малко Ян Садъков. Той е бил треньор на Локомотив Пловдив вече в пловдивското дерби. Това му е четвърто в кариерата. Интересното е, че той няма победа срещу Ботев като треньор на Локомотив Пловдив. Два рана след една загуба. Разбира се, като футболист много пъти е побеждавал канарчетата. Много, точно два пъти. Дано да няма нищо сериозно с получилия някаква контузия Манчев. Напоследък във българското първенство зачестиха честите и така тежки контузии. Знаем за контузиите на Здравко Лазаров, на Манчев, при това на Иво Иванов от Локомотив София. Всички имат проблеми с коленните си връзки. Дано при Манчев да не е толкова сериозна травмата и да се умее да продължи матча. Манчев се връща в игра, понакуцвайки, но ще продължи двубоя. Близо 15 минути от неговото начало. Ботев, Локомотив Пловдив, 0-0 на стадион Христо Ботев в Пловдив. Бошков към Караджинов. Манчев. Пас надясно за Минев. Центриране на Минев. Прехвърля топката. Все пак Кръстев стига до нея. Също него Писаров и Мечеджиев. Вадия Кръстев извън наказателното поле. Бошков сега владее. Много центриране на Бошков на дясното крило, където е Минев. Добре действие на Толи Тодоров. Върнал се да помага на Петър Кюмърджиев. Глуп удар за Ботев Пловдив. Йордан Минев ще го изпълни. Центриране на Минев, удар с глава. Града! Добавка ще има ли там? Не, защото Ставрев се намесва успешно, след като футболист на Локомотив Пловдив игра последен с топката. Ето това е второто сериозно положение в матча. Дошло в 15-та минута. Още веднъж и повторението. Центрирането на Саид Ходжа, ако не се лъжи, отправи този удар. Точно така. И шанс за Локомотив Пловдив. Много трудно позиция Сид Ходжа успя да промени ъгъла на топката и да я насочи там, където се събират градите. Късмет за Ставре в тази ситуация. 15-та минута, първото най-сериозно положение в матча, градата на Сид Ходжа. Толи Тодоров няма засада, да видим сега какво ще стане. Не, има засада, защото не защото я имаше, разбира се, за това ще покаже повторението. Стори мисли, че футболист на Ботев покри Дели Башич, но
Мен ми се струва, че при самото изтегляне Делибашич беше в засада, но ще видим ето тук. Ами много спорно. Много спорно. По-скоро за мен няма явор, е. Футболистът в дъното може би... Покриваше, може би бяха на една линия, поколеба се страничния съдя. Продължават Локомотив Пловдив да атакуват. Топка за Том отдясно, центриране, нов ъгъл в удар. Така, моето мнение беше в ситуацията преди малко, че не знам, Яборо, дали ще ме подкрепи, че Делибашич не беше в засада. Разбира се, направихме почти невъзможното да ви покажем повторение на това спорно положение. Разбира се, може и малко да подлъгват камерите, но в крайна сметка стадионите в България не винаги успяват да създадат нужните условия за разполагане на камерите в точните места, за да се покаже абсолютно точно такива спорни положения. Така че моля да ни извините, разбира се, правим всичко възможно да задоволим и най-претенциозните вкусове и да разрешим всеки един проблемен момент в определен матч, но в крайна сметка такава е действителността. Трябва да се съобразяваме с нея. Грешка на футболистите на Ботев. Напрежението се задържа пред Славчо Тошев. Покрай тази засада трябва да ви кажа кои са помощниците на Генов. Никола Джугански от близката страна на вашите екрани до този момент не е грешка сега. Да видим какво ще направи Делибашич. Удар на Том над градата. Там да видим дали Димитър Илиев ще бъде санкциониран за тази откровена симулация в наказателното поле. Не, предупреди го Генов само да внимава. Ето още веднъж какво стана. Падане на Димитър Илиев. Падане, което никога не би било възнаградено с наказателен удар дуспа от сериозен съдия, какъвто има претенции да бъде Генов. Действията вече са в половината на Локомотив Пловдив. Кръстев центрира, намесва се там добре Милутинович. Дава началото на тази атака, която преминава сега през Писаров. Той е задържан от Бошков, свободен удар в полза на Локомотив Пловдив. Тактическо нарушение в средата на терена. Прекъсна се възможността Локомотив да организира бърза контратака. Бошков и Караджинов сумяха да спрат Писаров. Тимонов хвърля към Сид Ходжа. Срещу него е Сечков. Кръстев. Харизанов. Той ще центрира за Калян Караджинов. По-добре пласиране на Толи Тодоров. Манчев играе с топката. Тя е изчистена. Нарушение на Делибашич. Как ще го коментираш? Това е спорно отсъждане на Генов. Бошков или Делибашич беше човека, който извърши подарък? Нормален двубой. Антон Генов беше близо до ситуацията и мисля, че взе правилното решение. Претенции може би за наказателен удар тук. Игра с ръка. Антон Генов отново не реагира. И сега грубо нарушение за мен от страна на Василев. И то е санкционирано с жълт картон. Както виждате, ситуациите се променят много бързо тук пред едната, пред другата врата. Преди малко Николай Манчев беше задължен да отиграе по по-добър начин тази топка. А видяхте, Локомотив Пловдив не се е поколеба веднага да организира бърза атака и тук острата игра в гръб на Васил Василев, който е първият санкциониран в матча. Липсва му опит на Василев, както вече го спомена, това му е трети матч. Излишно за мен нарушение в половината на противника, срещу съперник, който е с гръб към собствената врата. Мечеджиев хвърля, за нисичкия Писаров.
именно двамата са най-низките на терена. Двамата са високи по 169 см на един ръст нетипичен много за футболист. Още веднъж ситуацията. Манчев стреля в гръб или не се видя точно в какво. Но виждам, че ръцете на Мартин Сечков са зад гърба му. Тук може би имаха някакви претенции, но при всички положения Манчев не отигра добре тази топка. Мечеджиев. Писаров. Атакувам в гръб. Чисто. Бошков. За Минев. Именно Бошков и Минев са най-опитните днес от всички 22 на терена. Бошков с 10 дербита на Пловдив. Минев с 6. Пъч в полза на гостите. Първото полувреме е преполовено точно в този момент. Двете нули не са променени. Играта обаче е жива, бърза, интересна. До този момент едно положение за Ботев Пловдив. Удара в градата на Саид Ходжа с глава в 15-та минута. По-активен отбора в жълто-черно. Повече атакува. Разбира се, не казвам, че отбора на Локомотив Пловдив играе пасивно, просто такава е постройката. Локомотив Пловдив използва всяка една възможност бърза, за да организира бързи атаки към противниковата врата. Нарушение на Калоян Караджинов. Решението беше срещу Анатолий Тодоров. Странно защо Ставров отиде да изпълни този свободен удар. Дали Башиджа в клещите на Василев и Минев. Естествено, жълто-черните да имат превъзходство в подобни ситуации. Кимурджиев ще хвърли този тъч за Димитър Илиев. Гаров е срещу него. Димитър Илиев обаче успя да задържи топката и да я центрира много добре към Писаров. Удара на Писаров преминава на сантиметри страни от дясната града на Славчо Тошев. Добре организираха тази своя атака Локомотив Пловдив. Ето го хубавото центриране на Димитър Илиев. Пое награди топката Писаров, освободи се от Харизанов, който в един момент го хвана ето тук с лявата ръка, но го пусна. Писаров прави удар към вратата, но за съжаление на феновете на Локомотив Пловдив той излезе в аут. Ето и първата по-сериозна опасност за гостите. Много хубаво отигра ситуацията Димитър Илиев. Успя да намери Писаров зад гърба на Харизанов. Самият Писаров добре сумя да владее топката. Лекото задържане от страна на Харизанов като че ли го извади за момент от равновесие и като че ли това попречи на Писаров да нанесе по-точен удар в очертанията на вратата. Ъгълът беше малък и топката премина по край вратата. Вече и головите възможности за двата отбора са изравнени. Една за Ботев и една за Локомотив Пловдив. Аз адмирирам подобно поведение на футболист като това на Писаров преди малко. По-добре наистина да се опиташ, отколкото да се свлечеш наказателното поле и да поставиш на изпитание и съди, и журналисти, и нервите на феновете. Нищо не се получи от тази атака. Възможност за бърза контра на Локомотив. Дерибаши за топката, срещу него Гаров. Дерибаши ще върна към Писаров. Той веднага опит да бъде намерен Димитър Илиев. Милутинович. И той е ново попълнение за Локомотив. Милан Милутинович дойде от Хайдукула през това лято. Направи своя дебют срещу Славия. Едва в седмия кръг, който Локомотив Пловдив загуби с 0-2 в София.
Игра с ръка на Кюмурджиев. Василев се включва в тази атака, преминава тя през Минев, центриране на Минев за Саид Ходжа. Няма нарушение на Саид Ходжа, Кръстев се устремява, сега влиза в наказателното поле, опит да бъде преодолян на Емилиев. И в тази ситуация 21 годишния Милиев се справи блестящо. Че е в полза на Ботев. Караджинов. Трети грешен пас на Караджинов. Ние ги бориме с Явор, защото Караджинов е наш общ добър приятел. Както вече споменах, последния матч играе той за Ботев, след което се връща в китайския Далиен, тъй като той е със статут на преотстъпка. Разбира се, дали ще се върне и къде ще отиде, само той си знае и къде ще продължи кариерата си, но договорът му за преотстъпване в Ботев изтича. Между другото, Караджинов е единственият футболист на терена, който е вкарал гол за националния отбор. Ай да допълна, Яворе, да ти направя един комплимент. Благодарение на твой мал шанс, Караджинов стана толкова добър футболист. Мал шанс, имам преди твоята контузия в Локомотив София. Мал шанс за едни, шанс за други. Караджинов го използва по най-добрия начин. Много бурно развитие претърпя това момче. И аз се радвам за него. Чудесна игра с глава. 1-0 за Ботев Пловдив. 29-та минута. Кръстев извежда жълто-черните напред. Ето че тези центрирани, които валят от началото на гола, най-вече от дясно, дадоха резултат в тази 29-та минута. Красимир Кръстев открива резултата. Виждате го да приема поздравленията на всичките си съотборници. Красимир Кръстев, първи негов гол в настоящото първенство. И общо четвърти в кариерата му за екипа, с екипа на Ботев. Левия халф на жълто-черните. Да видим още веднъж как се случи всичко. Определено по-активният и отборът, който владееше повече топката, се умя да поведе в резултата. Хубаво центриране на Минев, излиза от задна позиция на скорост на Кръстев. Хубав клон с глава, точен удар и резултат вече 1-0 в полза на Ботев. Така бих адмирирал и поведението на Саид Ходжа, който дръпна малко по-напред, увлече с себе си футболист на Локомотив Пловдив. Всички очакваха тези центрирани да са именно към Саид Ходжа, именно към него бяха те насочвани до сега, но видяхте включването на Кръстев, хубавото му насочване, този плонж и 1-0 за Ботев Пловдив в тази 29-та минута, гол на Красимир Кръстев. Естествено, адмирации за доброто центриране на Йордан Минев, което беше много елегантно с вътрешен фалц. Няма засада на Сид Ходжа, паса обаче беше много силен. Ботев Пловдив повежда, така се случи миналата година. Но както вече и споменах, този
двубой. Това пловдивско дерби винаги е съпъствано с драматични развръзки, с обрати. Да видим сега Анатолий Тодоров. Удара му излиза в аут. По-скоро във ъглов удар. Имаше и намеса на футболиста в жълто-черно, но Анатолий Тодоров от чиста позиция в тази 32-та минута. 32-та минута пропуска великолепна възможност за черно-белите. Великолепна възможност да изравни резултата. Анатолий взе правилното решение. Просто футболист на Ботев се умя да отклони топката. Да след повдигне, така. Да, тя срещна градата, излезна в ъглов удар. Но видяхме мигновеният отговор на Локомотив Пловдив. Головите възможности вече са 2 на 2, но резултатът е 1-0 за Ботев и възможност за контратака на жълто. Черните. Сейд Ходжа с топката отдясно. Добре е блокиран от Кюмурджиев. Минев. Между двамата, Кюмурджиев и Милан Милутинович. Остро влизане на Минев. Доста остро беше това влизане, поне на мен така ми се видя. А поведението на Минев след това е доста хлапашко и безразсъдно. Не стига, че си виновен, ами си нагъл. Не знам от Яворе защо, от какво е продиктувано подобно поведение. След като си влезал остро в краката на противника, да дори да отидеш и да го... Картона е на Минев, разбира се, за това свое деяние и за последвалите си действия. Кюмурджиев. Василев излиза, играе с глава. Бошков надясно за Манчев. В този момент ми се струва, че разбира се какво ми се струва след като завърши тази атака на Локомотив Пловдив. Струва ми се, че така малко пасивен в жълто-черната селекция е Тодор Тимонов. Общо ето повечето топки са насочени към Сейд Ходжа. Минев е много активен под дясното крило. Кръстев отляво. Не само заради отбелязания гол, разбира се. Нарушение в полза на Локомотив Пловдив. Общо взето подобни положения се изпълняват от Евертон Джилио Том. Добра възможност за Локомотив Пловдив. Евертон Джилио Том отбеляза един гол от свободен удар на ЦСКА в двубоя за купата от доста по-далечно разстояние. Центриране на Том. Един на един. Уникално изпълнение на Том. Няма как да не отчетем и грешката на Славчо Тошев, защото от подобни положения един вратар би трябвало да се намеси много по-успешно. Не само от позицията на това, че е вратар. Разбира се, Славчо Тошев е доста висок, 195 см. Виждали сме подобни изпълнения. Сещам се за един гол на Световното първенство в Щатите през 94-та на Димитреско, румънеца срещу Аржентина. Един на един в 35-та минута. Много бърз отговор на Локомотив Пловдив и резултата вече е изравнен. Вината за гола е това преди малко. Възможността за Локомотив Пловдив и удара на Анатолий Тодоров срещнала на прешната града. Този гол от този свободен удар трябва да тежи изцяло на съвестта на Славчо Тошев. Има време да реагира вратаря. Топката е насочена в далечния ъгъл. Точно там, където беше той. Такъв висок вратар да увисне по този начин. Опитен страше Славчо Тошев за мен е необяснило, но и цяло вината за гола е негова. Разбира се, изпълнението на Евертон Джилио Том беше прекрасно, с добра парабола в далечния ъгъл, но от подобни статични положения, от малък ъгъл, просто един вратар трябва да е господар там във вратарското поле, особено когато не става въпрос за някой ученик, за Славчо Тошев, човек, който има близо 130 мача в А-група. Топката не беше нито толкова силна, нито толкова остра, насочена към далечния ъгъл.
Имаше време да реагира Тошев, не успя. Но логичното се случи, след като Ботев поведе в резултата. Две добри възможности за Локомотив Пловдив, една от които вече е реализирана. Аз мисля, че вие, зрителите, които наблюдавате този матч, вече 36 минути от неговото начало, сте доволни. Обещах ви резултатен футбол, обещах ви засада на Димитър Илиев. Обещах ви резултатен футбол, обещах ви много динамика, колорит на дербито. Има го и по трибуните, и на терена. По една града за двата отбора, по един гол. Много движение, много желание. Истински футбол, какво да кажа. Това, разбира се, отбори с, без претенции да бъдат сред лидерите в първенството, с по-скромни възможности като спортно-технически арсенал, но виждате какво огромно желание показват. Делибашич, Милутинович. Загубиха топката гостите. Караджинов слага начало на атака. Тя преминава през голмайстора Крисмир Кръстев. Затворен е там в центъра. Връща назад за Василев. Той комбинира с капитана Гаров. Сега най-вероятно топка за Славчо Тошев. Интересно какво е психологическото състояние в момента на Тошев. Определено е разколебан. Такива върнати топки винаги крият някакъв риск. Бърза атака на Локомотив Пловдив. Искрен Писаров отдясно. Не беше добър паса към Мечеджиев. Интересна двойка са Мечеджиев и Писаров. Ниски, но много бързи, повратливи футболисти. Кимурджиев, т.е. Мечеджиев с значителен опит. Близо 180 мача в А-група. Именно той сега изпълнява тъча. Димитър Илиев просто центрира топката в наказателното поле. Това центриране бе обречено. Сега Караджинов. Наляво за Кръстев. Дига ръка Саид Ходжа. Търси позиция. Засада на Саид Ходжа. Вдигна флага. Следята Джугански от близката страна на вашите крени. Още преди топката да се озове на главата на Саид Ходжа. Нарушение на Том. Опит за поясно хвърляне. Този прием не е много типичен за тази игра. Много спорна засада. Струва ми се, че този път Никола Джугански сбърка, но нека все пак да видим и повторението. Но може би всъщност да е прав съдята. Аз мисля, че по-скоро е прав. Ъгъл, от който го виждаме, не е най-подходящия, разбира се, но... Много бързо се разви ситуацията. С едно докосване беше отправена топката към Кръстев в предни позиции. Искам да се извиня на господин Джугански. Мисля, че взе правилното решение в ситуацията. Двамата голмайстори, Кръстев и Том. Нарушение също втория. Интересен футболист е Евертън Джилио Том. Той дойде през месец януари на 2008 година от Палмейрас. Не знам в коя селекция е играл на Палмейрас, но определено има качества. Аут след наместа на Делибашич. Ъгъл фудър. Непокрит беше оставен Делибашич в наказателното поле. За малко да успее да играе с топката. В следния момент тя му беше избита. Но след изравняването, определено ми се струва, че Локомотив Пловдив е по-активният отбор.
Заучено положение. Том този път не намери топката. И може да последва бърза атака, която може да бъде много остра за състава на Ботев, ако по-добре беше играл Тимонов. И жълт картон ще получи Мечичев. Или... Не, това е голмайстора Том. Да, Том. Пак нарушение срещу другия голмайстор, Васко Кръстев. Първи жълт картон за футболист на Локомотив Пловдив. Получава го Евертон Джилио Том. Евертон Джилио Том, както вече преди малко го похвалих. Разбира се, не за този фал, който извърши, за гола, който вкара. Преди това ви казах и за гола, който вкара на ЦСКА на стадион Българска армия. Може да е добра голова серия. Том разписа се и в Сандански при победата на Локомотив Пловдив в 13-я кръг срещу Вихрен. Защото има 3 гола в последните 4 мача за Локомотив Пловдив. Бошков сега центрира топката. Излиза, Ставрев буксира. Кръстев. Технични играни, Анатолий Тодоров внимаваше. Връща на Кюмурджиев. Той напред за Делибашич. Анатолий Тодоров. Димитър Илиев. Няма нарушение на Минев. Топка за Манчев пред центъра. Бошков след това е получава. Връща към Гаров. Василев. Кръстев се е върнал. Т.е. преместил се отдясно. А при включването на Минев в атака Кръстев му помага отзад, зад гърба. Повече от минута до края на първото полувреме. Ботев Пловдив, Локомотив Пловдив 1 на 1 с попаденията на Красимир Кръстев 29-та минута и на Том 6 минути по-късно. Мина хвърля сега за Тимонов. Нарушение на Кюмурджиев. Нарушение, разбира се, провокирано от недоброто спиране на Тимонов. Просто самият Тимонов остави топката да мине покрай него с намерението да се включи, да се вклини, така да се каже, в половината на Локомотив Пловдив. Не е много убедителен Кюмурджиев, макар и да притежава нужния опит за подобен, за мачове с подобен заряд. Сега Минев центрира много неточно. Анатолий Тодоров с глава изчиства топката. Гаров връща за Минев. Продължава напрежението за Старев. Ново центриране. Включили се Гаров, капитана на Ботев Пловдив. Още едно центриране на Минев. Манчев сега през центъра. Опит да бъде намерен Тимонов. Няма как да стане. Една минута добавено време показва Атанас Димитров, резервният съдия в този матч. Разбира се, малко прекъсване имаше през това първо полувреме. Това е нарушение отзад на Караджинов, което дори можеше да бъде санкционирано и с жълт картон. Явор, какво ще кажеш? Опита се Караджинов да играе за топката, но влизане отзад. Влизане отзад. Не беше грубо, разбира се. Аз мисля, че Антон Генов правилно не отсъди картон. Нямаше мисъл в действията на Караджинов. Опита се да играе за топката, не успява, получи се нарушение. И възможност за Том. Втора. За Том, да. От подобна позиция на стадион Българска армия вкара на Беконо малко по-вляво. Може би пак ще устрелва директно. Точно това прави удар над вратата. И може би след изпълнението на този аут ще прозвучи и последния съдийски сигнал за това първо полувреме. Интересно първо полувреме с добри възможности и за двата отбора и резултатът е 1-1. Но да ни очаква и по-интересно второ.
Разбира се, в това никой не се съмнява. 1-0 резултата в 29-та минута от Крик Краси Кръстев. Само 6 минути по-късно Том изравни. Кратка рекламна пауза, след което ще бъдем в Банско, за да открием ски сезона. Пак сме отново тук на стадион Христо Ботев в Пловдив. Еврофутбол. Влез в играта. Бензиностанции ЕКО. Основен спонсор. Бензиностанции ЕКО. Основен спонсор на българското футболно първенство. Еврофутбол. Влез в играта. 45 минути игра. Равенство 1-1 в 87-то дерби на Пловдив между борите на Ботев и Локомотив. Връщаме се в студиото с моя гост Марин Бакалов. Господин Бакалов, струва ми се този резултат на фона на играта и поделението на мощи в отделните части на първото по време е справедлив? Не, да, мисля, че е справедливо с оглед на така и голови ситуации, които двата отбора се умяха да създадат. Матча първото по време мога да го разделим и така на няколко части, някъде около 20-25 минути, в които отбора на Ботев Плодия се опита да наложи домакинския си натиск, макар и така малко стихиен и хаотичен, но желание не липсва и от двата отбора. Но ми се струва, че така малко качеството на футбола не е на това ниво, което би ни се искало. Кое имам предвид, че твърде много са единоборствата, темпото на игра ни е високо, доста така излични нарушения и повечето голови положения, които така се създадоха, бяха след статични положения. И двата отбора са съсредоточили усилията си в средата, в централната зона на терена. Рядко използва двата фланга. За отбора на Ботев мога да кажа, че това беше в две ситуации. Кръстев, когато проби от лявата зона и прибеляза и на втория на гола от Ботев от след центрирания мини. Това бяха така двете ситуации, които отбора използваше фланга. Все пак знаем, че отбора, нашия отбор през годините винаги е разчитал на силни флангови футболисти, така с нестандартни отигравания. Може би матчът стана така по-жив след отбелязването на първия гол до изравнението на втория. Локомотив тръгнаха масирано, така използваха няколко слабости в отбраната на Ботев, създадаха няколко положения и мисля, че въпреки, че беше едно отлично изпълнение на това статично положение, мога да кажем, че на места на Тошев не беше адекватна в случая. Пак казвам, независимо, че изпълнението беше много добро, недобра преценка на вратаря, но с оглед на показаното, мисля, че резултатът е справедлив. На мен лично ми се губи майсторството, фигурите, личностите в отборите на Локомотив и на Боте. Винаги имало личности, които са така давали солта и пипера на такива мачове. Тук като цяло отборите играят с желание, с... Да, всичко от себе си, но го няма майсторството. Ами наистина няма ги големите фигури в двата отбора. Всъщност и за това дербито така е малко по-посно на моменти. И двата отбора са винаги през годините имало футболисти, които правят играта, които се опитват да крадат, да имат собствен стил. Има няколко футболисти в двата отбора, но мисля, че все пак не е достатъчно. Аз в началото казах, липсва две основни фигури в отбора на Ботев и особено в дясната зона отсъствието на Георги Аврамов се чувства осезателно. Манчев е изтеглен в дясно, което според мен не е силната му страна. Той е тип плеймейкър, точно тези футболисти, които ние така си говорим искаме, с вас, искаме, търсим, човек, който може да прави играта. Започна второто полувреме. Очаквате ли някаква промяна относно тактиката или поведението на двата отбора? Ами, виждайки резервна скамейка, къста резервна скамейка на Ботев, която липсва така по-опитни футболисти, всички са юноши,
Единствено има варианти с вътрешни размества на някои футболисти от страна на старши треньора. И тъй като пак казвам, залога три точки и за двата отбора са изключително важни, все пак отбора на Ботев е домакин, надявам се и мисля, че ще положат усилия така да спечелят срещата. Всички се надяваме, оставаме да видим какво ще направят футболистите и след края на матча отново ще анализираме това, което сме видяли на терена. Ивайло, ти си. Вече минута тече от началото на второто полувреме. Ъглов удар в полза на Ботев. Ще го изпълни Тодор Тимонов. Няма промени в двете единадесеторки, с които започнаха двамата старши треньори. Намеса на Старо е боксира. Кръстев след това играе стопката. Манчев продължава за Тимонов. Възможно за ново центриране и отново боксиране от страна на Ставрев. След това Делибаши чисти напред, където Писаров няма как да вземе тази топка. Блокиран от Василев и от Гаров. Нова атака на Ботев Пловдив. Минев, един от най-активните през първото полувреме. Йордан Минев, десния бек на жълточерните, именно след негова асистенция дойде и попадението на Кръста в 29-та минута. Свободен удар за Ботев. Активно начало от страна на канарчетата. Ъглов удар, сега свободен удар. Отново Тимонов ще бъде изпълнителят. Тимонов изпълнява този свободен удар, докато се закачат двете агитки право в ръцете на Ставрев. Трябва да внимава Васил Василев, тъй като той е един от футболистите, които има жълт картон от първото полувреме при извършването на подобни нарушения. Набързо двете 11 торки, докато отново не е дошла жегата тук на стадион Христо Ботев в Пловдив. Ботев на вратата, Тошев, 2 Василев, 3 Бошков, 9 Караджинов, 10 Тимонов, 14 Харизанов, номер 17 Кръстев, голмайстора, 20 Манчев, с номер 24 капитана Гаро, 25 Минев, с номер 99 Сид Ходжа. Няма засада, 2 на 1 за Локомотив Пловдив. 2 на 1 за Локомотив Пловдив. В 49-та минута на този матч, ето че обрата стана факт. Разбира се, ще видим повторението на цялата ситуация. Футболистът, който отбеляза, ако не се лъжа, Мартин Сечков. Футболистът с номер 24. Разбира се, твърде деликатна, интересна ситуация. Ние ще видим и повторение, разбира се. Всяко едно възможно повторение ще ви покажем, за да видим какво се случи в тази 49-та минута след този удар на Анатолий Тодоров, който сега може би от тук. Дали пък Гаров не покри другия футболист, номер 24? Трудно да преценим. По-скоро повторението от горната камера мисля, че беше най-добро в тази ситуация. Крайна сметка 2 на 1 за Локомотив Пловдив. Отбора на Локомотив Пловдив не само успя да се върне в матча, успя да направи първен обрат. И то в началото на второто полувреме. Ето, още веднъж повторението, това е от горната камера. Сечков не е в състава. Точно така. Точно така. Делибашич беше зад защитата, но топката беше към Сечков. Много добро решение на Джугански. Първи гол за Сечков през настоящото първенство и още четвърти с екипа на Локомотив Пловдив. 2 на 1 за Локомотив Пловдив след попадението на
Мартин Сечко в 49-та минута. В самотоката жълт картон за Анатолий Тодоров от Локомотив Пловдив. За Красимир Кръстев, простете, другия футболист с номер 17, той е от Ботев, може би за оспорване на съдийското решение. Атака на Ботев, мине в центриране за Саид Ходжа, двама се разминават, и Кръстев и Саид Ходжа там пред гола във вратарското поле на Стоян Ставрев. Сълмя, ако не се лъжа, гол майстора Сечков, не, това е Милиев, да отклони топката. И пореден на гол удар за Ботев. Възможност, според мен, игра с ръка, втора такава. Антон Генов не отсъжда нарушение. Интересно да видим повторението. Струва ми се, че имаше на два пъти игра с ръка. Сега ще настанат сериозни изпитания за Антон Генов. Но пък футболистите на Ботев не протестират. Ето тук след удара с глава, от тази камера не може да се види дали има игра с ръка. Това е следващата ситуация. И отново си крие ръцете зад гърба, както и през първото полувреме. Аз мисля, че при втората ситуация нямаше игра с ръка. От първата наистина не може да се види, тъй като футболист закри погледа на камерата. Трите матча, които Антон Генов е ръководил до сега, дербито на Пловдив, неминуемо Локомотив Пловдив е печелил. Така се обръщат за сега и нещата в днешния матч. 2-1 за Локомотив Пловдив, след като отбора на Ботев Пловдив поведе в 29-та минута с гол на Красимир Кръстев. 6 минути по-късно Томи изравни, а в самото начало на второто полувреме в 49-та минута Мартин Сечков, непокрит, необезпокоен от никой, от близко успя да вкара за 2-1. Разредена е пловдивската отбрана. Томе с топката. Вдясно се включва Мечиджиев за сада на Делибашич. Това е повторението на ситуацията. Мисля, че засадата е очевидна. Ако имаше и по-добра позиция на камерата, сигурно ще се види още по-добре, но съжалявам, не е. Невъзможно ли е да ви осигурим точния поглед на стадион като този. Бошков, Кръстев. Нарушение в полза на Ботев срещу Красимир Кръстев. Бошков се опита веднага да го изпълни. Том застана пред топката. Първа смяна подготвя Костадин Ангелов. Съвсем нормална смяна. Николай Манчев напуска играта. На него място футболиста с номер 8-ми Ерик Кабу. Ново попълнение. Ерик Кабу е от Гана. Вече има един отбелязан гол за Ботев при победата на този стадион срещу Прим преди два кръга. Буксира Ставрев. Сега до края на матча ще бъде много топло в неговото наказателно поле. Ново изпитание за Ставрев и отново се намесва успешно. Дори слага начало на бърза атака на Локомотив Пловдив. Търси позиция Делибашич, не му подаде Писаров. Тъче в полза на Ботев. Няколко решителни намеси на Ставрев при центрирания пред неговата врата. Съумява да се намеси по най-добрия начин. Дори както и се получи в случая, съумява да създаде предпоставки за бърза атака на своя отбор, но Писаров не се справи добре с ситуацията. Териториален натиск на Ботев, който до момента не носи кой знае какви заплахи с, може би, няколко мелета пред вратата на Ставрев. Къде
какви рокади доведе тази смяна на Костадин Ангелов. Тимонов мина от дясно да играе, където играеше Манчев, който напусна играта, а Кабу се заби в центъра на атаката и ще помага на Сейд Ходжа. Кръстев към Харизанов, Бошков. Може би Кабу е силен именно при такива ситуации, при които следва центриране пред вратата на Ставрев, високи топки. Не по този начин, разбира се, както го направи Бошков. Гаров има възможност да шутира, предостави на Минев, той опита меко подаване към Кабу. Топката сега попада в краката на Ганаеца, той е с нея. Вади от наказателното поле, Тимонов центрира за Саид Ходжа, т.е. за Караджинов. Простете, нарушение срещу Ставрев. Още веднъж повторението на ситуацията. Да, определено с лявата си ръка Караджинов удари Ставрев през лицето. Чак по такава реакция на вратаря. Нормален въздушен двубой. Все пак това е Караджинов, не е Майк Тайсън, жълт картон за него. Четвърти жълт картон за футболист на Ботев Пловдив. Последните 5 години не е имало червен картон. Не, бъркам, може би. Футболиста, който е гонен два пъти от вечното от Пловдивското дерби, е Даниел Бошков. Това е ситуацията още един път при гола. Струми се, че Славчо Тошев също не се намеси по най-добрия начин. Ударът беше в него, можеше да реагира по-добре. Тимонов. Опит да бъде изведен Кабу. Също него Милиев. Добра намеса на младока. Успя да изчисти топката в тъч. Йордан Милиев, младежки национал. Само на 21 години е той. Титуляр в състава на Локомотив Пловдив в централната защитна двойка. По-ниския Бошков печели въздушни двубои с Делибаши. След това скача Сейд Ходжа. Кабу играе с топката и добре намира Тимонов. Забави се първи момент, след това шутира много неточно Тодор Тимонов. Тимонов е футболист, който силният му крак е левият. Сега, както спомена Марин Бакалов на полувремето, евентуална смяна в Ботев би довела до вътрешни размествания. По-често се задържа в дясно на атаката на Ботев и именно в тази ситуация обърна топката на силния си ляв крак и потърси удар. За негово съжаление не точен. Остро влизане на Николай Харизанов отзад в краката на Искрен Писаров. Ами не знам, по-жълт картон не може да има в подобна ситуация, но в крайна сметка Генов до този момент е на принципа това да, това не. Общо взето, когато нарушенията са в средата на терена, бива да не ги санкционира с жълт картон, но наистина нарушението за мен беше за санкция. Отзад влизане остро, да видим сега разбъркане в наказателно поле на Локомотив Пловдив, този път късмет за жълточерните. Гаров се ориентира най-добре в ситуацията. Капитана подава надясно за Тимонов. Той опит да бъде да намери Сейд Ходжа. Добре игра на Сечков. Харизанов към Кабу. Той се освобождава от Сечков. Ето още едно много деликатно положение. Не беше последен в защитата Йордан Милиев.
но задържа Кабу. Малко повече от час игра от началото на двубоя на стадион Христо Ботев в Пловдив. Ботев, Пловдив, Локомотив, Пловдив 1-2. Свободен удар, който ще бъде изпълнен от Йордан Минев или от Тимонов. Левия крак на Тимонов или десния на Минев. Десния на Минев, неточен удар. Още два мача се играят по същото време, по който наблюдавате и този между Ботев и Локомотив Пловдив на почивката. Беласица води на Сливен с 1-0. Черноморе води с 3-0 на Миньор Перник. От 15 часа и 30 минути двубоя Левски Пирин. От 16 и 30 Черноморец Вихрен. Утре са двубоите Литекс с Спартак Варна. В понеделник Локомотив София приема Славия, с което приключва есенния полусезон в А група. Неделя още 8 мача за Купата на България, 8 на финали. И тогава ще се слага чертата. Удар сега на Кръстев, неточен. Може би не избра най-доброто решение, имаше пространство пред него, като че ли трябваше да, да влезе още по-близо до вратата на Ставрис и тогава да опита удар. Фал на Делибашич. Ден душ се оказа този гол на Мартин Сечков за Ботев Пловдив. Те така не могат да намерят играта си, макар че са по-активния отбор. Разбира се, няма как да е иначе, след като изостават в резултата, след като играят пред почти пълни трибуни на стадион Христо Ботев. Неподготвени бяха. В началото на повремето имаха една-две добри възможности и така изневиделица им дойде това попадение в началните минути на второто полувреме и все още наистина не могат да намерят верният ритъм. Но виждам, че пресират съперника, когато той изнася топката. Сега ще има проблеми за Харизанов, тъй като Писаров е много бърз. Няма нарушение срещу него. Писаров остава да лежи. Играта продължава. Генов казва лекарски екип да влезе. Ето е ситуацията. Аз не видях лично нарушение, но може би разтегна момчето. По-скоро се удариха коляно в коляно. Нямаше никакво нарушение. Никакво нарушение, но се удариха двете колена и явно е болезнено. Но пък в никакъв случай не е опасно и ми се струва, че Антон Генов беше прав. Абсолютно никакво нарушение. Черноморе разнебити миньора в Варна. 4-0 за моряците. Сега играта ще бъде подновена с спорна топка. Естествено, че Локомотив ще е върнат притежание на Ботев. Джентълменството никога не трябва да отстъпва пред някакви ниски страсти. Искрен Писаров се връща в игра. Не го пуска обаче Антон Генов, не го вижда, за да го пусне. Иначе, ако беше влязал, можеше да стане интересно, точно защото атаката на Локомотив Пловдив се развива дясно. Именно за това не беше допуснат Писаров, защото атаката се развиваше от тази страна. Нямаше да е справедливо. Да. Ботев атакува. Грешка на Йордан Минев. Зачетиха грешките на Ботев, създават се представки за доста бързи контратраки за Локомотив Пловдив. И поредното нарушение, понакъса се играта през това второ полувреме.
поредното нарушение в гръб, което остава несанкционирано с картон. Тимонов беше извършителят. Тимонов няма жълт картон. Сега той играе с топката. Веднага изпраща в предни позиции за Дурмушали Сидходжи за Кабу. В случая за Кабу. Добра намеса на Сечков. Ниския меч Джиев надскача Кръстев. Топката отново е за Кръстев обаче. Има ли нарушение срещу него? Няма. Меч Джиев подхваща атака. Тъж в полза на Локомотив Пловдив. Добра игра на Бошков. Успя да открадне тази топка и паса му не беше лишен от логика. Много елегантно се опита да намери Ситходжа. Добра намеса и на Сечков обаче. Кръстев трябва да внимава, има жълт картон. Подобни нарушения, особено такива безмислени. А виждам, че Генов протяга и бърка в джобчето. Какво направи Генов? Видях, че бръкна. Дали се отказа? Това беше второ поредно нарушение на Кръстев. В рамките на 30 на секунди. Напълно излишно нарушение в средата на терена. От тук на светна е вече ще внимава. Ще внимава. Той много добре знае, че има жълт картон и подобни действия в средата на терена са безумни. Писаров, Делибашич. Удар на Делибашич. Харизанов го блокира. Продължава Сърбина да владее топката. Комбинира с Писаров. Добре се обърна Писаров и центрира. Няма никой обаче. Там с изключение на Димитър Илиев. Разбира се, Славчо Тошев скача и лови. Дава началото на бърза атака на футболистите на Ботев. Йордан мине под ясното крило. Влиза в половината на Локомотив Пловдив. Връща назад за Тимонов. Караджинов. Много Тимонов. Върнаха се, затвориха всички празни пространства футболистите в черно-бяло на Анатолий Тодоров. След това Кюмурджиев напред. Гаров. Трудно ще им е на футболистите на Ботев Плоди в сгъстената отбрана на Локомотив Пловдив. Каква греда на Кабу. Дуспа за Ботев след това. Дуспа след наместа на Йордан Минев в 70-та минута на този матч. Какви моменти само. Наблюдаваме, ще има и жълт картон за... Не можах да видя за кой, но мисля, че за Кюмурджиев. И на мен така ми се струва. Интересно да видим още един път. Ще видим, разбира се, ситуацията. Ето го удара на Кабу. Чудесен удар в сглобката. Нищо не можем да видим. Аз, което успях да видя от първия момент, че Минев изпревари футболиста на Локомотив Пловдив и първи стигна до топката. Дуспа за Локомотив Пловдив. Сейд Ходжа е за топката. Минутата е 71-а. Сейд Ходжа срещу Ставрев. Удар на Сейд Ходжа 2-2. Ботев изравнява резултата в 71-та минута с гол от дуспа на Сейд Ходжа. Седми негов гол от началото на първенството.
Много важен момент в матча. 71-а минута. Саид Ходжа възстановява равенството. Нямаше как този натиск на домакините рано или късно да не се увенчае с успех. След като получиха гол в 49-та минута, определено бяха по-активни отбор. Наистина нямаха голови положения, но ето че след този топовен изстрел на Кабу в градата и след като мине съборен в наказателното поле, дойде и тази дуспа. Седми гол в първенството на Саид Ходжа. Гол майстора на Ботев Пловдив. Той има и вече един гол срещу съперника, който днес играе Локомотив Пловдив в последния матч. Саид Ходжа. Точно преди... Тоест, не, извинявам се, не е в последния матч, а при последната победа на Ботев Пловдив, Саид Ходжа отбеляза победния гол. Точно преди да бъде отсъдена дуспата в полза на Ботев, говорихме с теб, че е трудно на канарчетата в тази сгъстена защита да успеят да изравнят резултата. Това се случи след далечен удар. Може би това е един от вариантите при сгъстена защита да се опитват именно такива далечни удари. Видя се, че Ставрев не очакваше. Ето още един път ситуацията при дуспата. Удара на Кабу в гредата. Ето тук сега. Минев и Анатолий Тодоров бяха, но ми се струва, че по-скоро Генов имаше основание да отсъди дуспа. Много тежък мач за Антон Генов. Времено играта е спряна. Антон Генов донесе на четвъртия арбитър някакъв сериозен предмет, хвърлен от агитката на Ботев. Сериозен предмет, казвам, защото четвъртия след се го прибра в джоба и доста му се поиздува шушлика. Том, много центриране, много разбъркване, дали ще се ориентират по най-добрия начин. Минев отново на точното място. Успява да изнесе топката. Сега Бошков. Дали пък ще видим още един обрат. То какво ли не бе днес? Ботев поведе. След това Локомотив Пловдив. Ботев успя да се върне в мача да изравни. Но така е, така е, когато играят Ботев и Локомотив Пловдив. Сега Тимонов и Кръстев си смениха местата. Тимонов мина отляво, Кръстев премина от дясната страна на атаката на Ботев. Добра смяна, мога да кажа, извърши Костадин Ангелов в лицето на Ерик Капу. Не само защото след неговия удар дойде дуспата и естествено изравняването след това на Саид Ходжа, просто ганаеца няколко пъти се отигра много добре топката, търси непрекъснато празните пространства. Импулс в играта на Ботев след изравнителния гол. 15 минути до края, малко повече, точно 15. До края на редовното време, разбира се. Няма как да няма и продължение. Но тук до края всичко може да се случи. Том. Писаров. Милтинович, той си изгуби престоялото по време. Излизане на Тошев. Бошков. Кръстев. Надясно за... Йордан Минев.
Може би няма да сбъркаме, ако кажем, че Йордан Минев е един от най-добрите днес на терена. Най-активният след негово центриране беше при резултата. Сега той спечели и дуспата. Нарушение е полза на Ботев. Спечели го Кръстев. Те си размениха местата с Тимонов. Кръстев заигра от дясно. Тимонов от ляво. Имаше и жълт картон според мен. За Сечков. Смяна ще извърши Костадин Ангелов, негова втора, ще видим кой ще влезе. Може би изчаква да види какво е състоянието на Кръстев. Последната победа на Ботев датира от 26 август 2006 година, преди повече от 2 години на този стадион. Победа с 3-2 дошла след много драматични обрати. Тогава Локомотив Пловдив водеше с 2-1 на почивката. Но през второто по време с попадение на Коцев Видалов и на Саид Ходжа, Ботев успя да обърне резултата до 3-2. Да видим сега няма ли да се получи повторение на този резултат и на този обрат. Сценария е почти същия. Бошков играе с топката, след това Анатолий Тодоров чисти. Гаров е връщав наказателно поле. Отново на Тодоров чисти, Анатолий Тодоров чисти в предни позиции. Стопката играе Минев. Василев. Това е Харизанов. Паса Кабу. Добра игра на Милиев. А Герасим Саков се подготвя да влезе в игра за Локомотив Пловдив. Заков ще смени Павле Делибашич. Нищо не допълнихме Делибашич днес. Естествено с неговото присъствие е една от спорните засади, да не кажа грешка на страничния съдия Вълчев. Да видим сега Саид Ходжа. Нарушение на Саид Ходжа срещу Тимурджиев. Търси Ян Садуков освежаване в атаката на своя отбор. Това показва, че няма да се предава до край и ще търси победата. Да, Герасим Заков е нападател, няма да доведе до никаква промяна схемата на Садъков. Юноша на ЦСКА премина още през Видимир Раковски, през Берое, за да дойде в отбора на Локомотив Пловдив Герасим Заков. Близо 90 мача в А-група има той. Сега Писаров, Тошев излиза, Писаров пусна топката покрай вратаря, но тя излезе в аут. Закъсня се с излизането си Славчо Тошев. И шанс за него, че Писаров откара малко по-дълго топката. Действията са в другата половина вече. Ето този неточен пас е пресечен от Мечиджиев. След това Харизанов извърши нарушение срещу него. Тимонов го блъска, пада Мечиджиев, излишно напрежение и отново изпитание за Антон Генов. Всичко започна от Харизанов. Ето тук сблъсък за топката, всичко е нормално и ето тук е спортсменската проява на Харизанов.
Харизанов си плаче за жълт картон. Верно, че Мечеджиев малко преигра, след като Тимонов го побутна леко. Все пак Харизанов си получава жълтия картон. Пети жълт картон за футболист на Ботев. Правилно решение на Генов в тази ситуация. Само аз си задавам единствено въпроса. Може да се обзаложим, Явора, с тебе, дали ще останат всички в жълто-черно до края на матча на терена. С тази оговорка да не бъдат сменявани. Сега хубава атака, кой ще бъде по-бърз там. Добре го затвори Гаров, футболисти с номер 14 Илиев. Излезе и Славчо Тошев. Действията веднага са половината на Локомотив Пловдив, където футболистите в черно-бяло бързо се справиха. Нарушение на Тимонов. Игра за топката Тимонов. Сложи крака пред нея. Но Генов прецени, че все пак е действал отзад зад гърба на противника. Том вече почна сериозно да се майтапи с Славчо Тошев и да го обстрелва от близо 40 метра. Разбира се, вкара му в 35-та минута гол, който изцяло може да тежи на съвестта на вратаря на Ботев, но... Всеки момент Аян Садъков ще извърши втората си смяна. В игра ще се появи още един футболист, който е вкарвал гол на Ботев Пловдив, Румен Горанов. Играта отново е спряна. 7 минути до края на редовното време. Ботев, Локомотив Пловдив 2-2 на стадион Христо Ботев. И още едно накъсване на играта. Герасим Заков извърши това излишно нарушение. Тимонов ще центрира с левия крак. Остро центриране! Още една града! Още една града! Мисля, че Караджинов беше човека, който отправи топката с глава. В 85-та минута се случи всичко това. Ето след това центриране. По-скоро номер 23 от Локомотив Пловдив. Мечеджиев. Мечеджиев беше близо да си отбележи автогол. Да, точно така. Прекрасно изпълнение на Мечеджиев. За човек с неговия ръст да отиграе по подобен начин топката. Топката беше много остро изпълнена. И шанс за Ставрев. Втора града за Ботев. Аглов удар. Малко са минутите до края. Двобоя остава отворен относно неговия изход. Сега си Ходжа в трудно положение. Стреля в фаут. Иван Караманов се подготвя да влезе в отбора на Локомотив Пловдив. Атака на Ботев. Много несериозно изпълнение на Тимонов. Ето го Иван Караманов. За него има нещо много любопитно.
Той има три участия до сега в дербите, но с екипа на Ботев Пловдив не само е участвал в три пловдивски дербите, но има и отбелязан гол за Ботев Пловдив. Това е през пролета на 2003 година, когато Ботев загуби с 1-2. Караманов кара гола за жълто-черните. Харизанов. Кабу 2-1 за Бот. Игра с ръка, игра с ръка. С ръка игра Кабу. Това трябва да бъде жълт картон. Това е ръка. Скочиха тук пред нас феновете. Изобщо скри се всеква картинка. Абсолютна игра с ръка. А ето сега ще се види от повторението на Кабу. А, да. И това е... Може би и жълт картон трябва да има. Задължително жълт картон. Не беше останал незабелязано от Антон Генов тази проява на Кабу и той получава жълт картон. Интересното е, че в тази ситуация съдиите действаха много бързо и много единодушно. Още при влизането на топката в мрежата. Няма как да го видите от това положение. Генов веднага реагира, а и за всеки случай странични съдия беше вдигнат флага и явно и той видя играта с ръка. Смяна в състава на Локомотив Пловдив. Анатолий Тодоров напусна играта. В минутите до края ще видим футболиста с номер 19 Иван Караманов. Сейд Ходжът първи стига до топката, успя да му отнеме Сечков. Атака за Локомотив Пловдив. Грешка на Герасим Заков, възможно сега за бърза атака на домакините. Бошков играе сам, фаулиране от Том. Сега ще има втори жълт картон и както познахме с Явор, само че не познахме отбора. Том напуска за втори жълт картон. Той беше един от малкото футболисти на Локомотив Пловдив, които бяха декорирани в жълто, но в крайна сметка попадна в острата ситуация в тази последна минута и напуска играта. Ще има и трета смяна в състава на Локомотив Пловдив. Виждам, че Румен Горанов, както преди малко ви казах, също ще влезе в игра. И смяна и в Ботев. Преди това смяна в състава на Ботев. Влиза Йордан Етов с номер 6. Играта напуска Тодор Тимонов. Всеки момент ще видим и добавеното време. То ще бъде 4 минути. 4 минути, в които отбора на Локомотив Пловдив ще се брани с човек по-малко. Харизанов. Центриране на Кръстев. Добре излиза Милиев. Тоест не Милиев, Сечко, простете. Милиев получава лекарска помощ. Отбора на Локомотив Пловдив с двама човека по-малко временно. Ето го Милиев. Получава лекарска помощ. Трябва да бъде извършена смяната. Да, точно това прави Генов. Това е справедливо, разбира се. Играта напуска Искрен Писаров. На негово място Румен Горанов. А Милиев се завръща в игра. Тези спирания на играта в тази смяна, ето че от тези 4 минути една си замина.
имат още 3 на разположение двата отбора, за да успеят да се победят. Кабу, към него беше насочена топката, иска Караджинов ъгъл в удар, такъв няма. Ботев е на път да прекъсне серията от 3 поредни загуби срещу Локомотив Пловдив. За първи път и от последните 4 мача ще станем свидетели на равенство, разбира се, ако не се случи нищо в оставащите до края малко повече от 2 минути. Това равенство не е при сърце на нито един от двата отбора, тъй като те се самоубиват по този начин в борбата си за оцеляване. Но все пак точката е точка. Точката е точка. Разбира се, още повече, когато е дослава в един такъв мъжки двубой с много себераздаване на двата отбора, е много сладка в матч като този с подобен заряд. Хвърля Мечиджи в топката, Гаров играе с глава, Харизанов чисти, успява Кръстев да овладее, запази в игралното поле, Кабу обаче действа малко несериозно. Влезли Етов, добре се бори там между двама, нарушение срещу него, предмети по терена. Аян Съдъков също не е много доволен от това решение. Играта продължава минута и половина до края на този матч. Кабу, удар на Кабу и какво спасяване на края в продължението на Стоян Ставрев. Бързат жълто-черните. Усещат, че те са отбора в заключителните секунди и минути на този двобой, който удара беше с левия крак на Кабу. Много хубав. Добра намеса и на Старев. Усещат ботевистите, че имат предимството. Искат да го използват буквално до края на този матч. Изчистена е топката в средната зона. Там естествено футболистите на Ботев овладяват. Харизанов и изсипва. Ето с глава. Опита се да свали за Кабу, но твърде насръчно. Още 30 секунди, най-вероятно всеки момент ще прозвучи последния съдийски сигнал на Антон Генов в един много труден от него за ръководене матч, с много спорни ситуации. Може би последна атака на домакините. Тъч нетипично го изпълни Сид Ходжа, нямаше как, той беше най-близко, реши да не бави играта. Гаров в центъра, Харизанов. 3 секунди до края на продължението. Харизанов, вместо да изсипе топката в наказателното поле, реши да се надиграва и в крайна сметка, след като не го стори, Антон Генов слага края на този матч. 87-то пловдивско дерби между Ботев Пловдив и Локомотив Пловдив завърши 2-2 след обрати в двубоя. Да ви припомня как се случиха нещата. През първото полувреме Красимир Кръстев изведе домакините напред в 29-та минута. Да чуем първо Костадин Ангелов от Ботев Пловдив, наставника на жълто-черните. Разбира се, нека да чуем вашите първи думи. Това равенство устройва ли пловдивския футбол и най-вече отбора на Ботев? Най-вече отбора на Ботев не го устройва, тъй като беше първи отбор. 4 греди имахме и още 2-3 чисти положения. Съжалявам, че имахме такъв мал шанс, такъв важен матч. Освен за изпуснатите точки, има ли какво още да изискате от вашите момчета с оглед на това, което показаха? Винаги има какво още да се изиска. А от тук нататък разбирам, че сте разочарован от това реми. Не, разбира се. Просто допуснахме един нещастен гол, още първия гол. В същото време имахме значително много чисти положения, които не успяхме да вкараме. Съжалявам за това нещо. Не мога да кажа нищо. Мисля, че отбора се раздаде и принципно доказа, че е по-стойностният отбор. Там нататък шанса беше, не беше на наша страна. За първи път вие сте наставник на Ботев Пловдив в пловдивското дерби. Вашата оценка за това, което се случи на този стадион, публикатна сфера и така нататък? Това нещо човек не може да си го купи. Това нещо е веднъж в живота и човек не може да си купи такива изживявания. Благодаря. Съм на всички, които подкрепиха отбора. Благодаря ви.
Сега по най-бързия начин се отправяме към Аян Садуков да чуем и неговото мнение за този двубой. Мария, ти си. Разбира се, нека да чуем и мнението на Аян Садуков. Загуби или спечели отбора на Локомотив Пловдив този двубой и това равенство устройва ли ви? Не мисля, че отбор на Локомотив не загуби. Резултат е 2-2. Мисля, че спечели българския футбол и футбол в Пловдив. Пак за сетен път в това дерби имаше всичко. Голови, картони, червени, жълти, емоции, напрежение от първата до последната минута. Затова нашето дерби си остава последните години най-вълнуващо и най-емоционално дерби. Да, но и двата отбора разделихте по една точка. Това не е ли самоубийствено, Реми, така както го определиха някои хора? За самоубийство не може да говорим. Ние всички футболисти на Локомотив играят за своята чест, за честта на клуба, за честта на зрителите, които са дошли да ги подкрепят. Така че мисля, че не мога да се каже, че е самоубийство. От тук нататък с Локомотив? Ми почиваме и предстои след 2 месеца прочния полусезон. Благодаря, успех! Благодаря, Мария. Уважаеми приятели на футбол, кратка пауза за реклами от нас. Довиждане, след което обаче останете, за да чуете мнението на хората в студиото.